Продължават строителните дейности от Главболгарстрой по втория надлез над Бакърена фабрика в София. Проектът предвижда укрепване на съществуващите колони, както и строеж на трилентов мост, който ще облекчи трафика в северните квартали на София и ще свърже Връбница, Надежда и Люлин. Стойността на проекта е за близо 19 милиона лева, като се очаква той да бъде завършен и пуснат в експлоатация в средата на 2025 година. Дължината на надлеза е 720 метра, а конструкцията му ще бъде от стоманобетон. Освен строежа на моста, ще бъде направена промяна на трасето на минаващите наблизо газопровод и водопровод, както и ще се осигури ново улично осветление. Мостът ще бъде част от развитието и изграждането на третия градски ринг, който ще спомогне за по-добрата свързаност на града. Движението по съществуващия мост няма да бъде спирано, за да не бъде затруднявано придвижването на жителите в близките квартали. Така след финализиране на строежа, районът ще разполага с 2 трилентови моста, които да облекчат трафика и да спомогнат за полесното движение.